TV представя. Тази вечер, предпразнично с Антон Хикимян и след карантинно с Ирина Флоринг. Дами и господа, посрещнете водещия на шоуто Николаос Цитиридис. Добър вечер, дами и господа. Добре дошли в шоуто. Започвам с поздравление. Поздравявам всички днес, които отбелязват Свети Свети Константин и Елена. А пък на тези, които не празнуват, казвам честит трети ден с повече оздравели, отколкото ново заразени от COVID-19. Доживяхме да си честитим такива работи, такива неща. Мечтая си един ден да започнем да си честитим в подобен стил други работи. Например, днес трети ден арестуваните депутати са повече от назначените. Или днес трети ден чистите ми чорапи са повече от мръсните чинии. Или вече трети ден никой не ми е бъркал името на предаването. Ей, ето такива неща да доживеем. Аз лично учетох и друга позитивна тенденция. Вече трети ден метеоролозите не могат да познаят дали ще завали. Както и вече, да ви кажа честно, трети ден Боби Лазаров ми се струва по-секси от Натали Трифонова. Мисля, че е заради влагата. Не знам какво ми става. Положителните тенденции ще продължат да се множат и с отварянето на детски градини. Така ще можем да кажем, че, например, вече трети ден тати е повече пиян, отколкото трезвен, а мама вече трети ден е повече при съседа, отколкото във Фейсбук. Но това е защото се завърнахме в офисите и вече можем да кажем, че трети ден пием от безплатното кафе там и не хабим от нашето си. И бичим климатика, мощно го бичим за безплатно. Така, крадем химикалки, хартия, сапун. Пикаем без да вдигаме дъската, защото не ни пука, защото всичко пак е нормално. Но да ви кажа, най-положителното от цялата пандемия се чу в тази сутрин по BTV, където доцент Мангаров сподели за симпатиите на премиера Борисов към него. Вижте. Тогава ние говорихме час и нещо, нали? И с неговия цветист начин на изказване, някъде към 40-та минута преди да донесат кафето, каза: виж по Мангаров, ако бях жена, щях да ти пусна. Може би сега чак разбирам за каква светлина в тунела говореха от щаба. Изглежда ми, че Мангаров, Мутафчийски и Борисов съвсем скоро могат да се ориентират към шведския модел. Радвам се много, че Борисов не е жена, че кой знае какъв вирус ще се пръкне от цялата ситуация. Дами и господа, още яснота по темата ще внесе в студиото и Антон Хикимян, който ще ми гостува тук, а след него ще се така по-разкършим, докато си говорим с вечно лилавата Ирина Флорин. Започваме на пусна. Ако бях жена, па щех да си пусна. Новините. Министерството на финансите предупреди, че ако ДДС падне на 9% за ресторантьорите, може да скочи на 24% за всички останали. Са, за какво ме занимавате с някакви цифри, не мога да разбера. Значи, искам да знам, бирата ще стане ли по-скъпа и ще бъде ли студена? Защото всичко това може да означава, че ще ти излезе по-ефтино да си поръчаш татаки от жълтоперест тон с юзо крем и трюфел в 5-звезден ресторант, отколкото да си купиш 2 глави лук от женския пазар. Искам да знам. Той, Влади Горанов, първи предупреди за тази опасност, но премиера тогава отвърна, че на когото не му харесва да си ходи. Или с други думи, Борисов е готов да пусне на Мангаров и да разпусне Горанов. Следваща тема, важна тема, екология. Популярният порноактьор Рон Джереми, за когото аз въобще не знаех нищо до днес и сега разбрах, този човек води борба за спасяването на дърво пред дома си. Явно, че старите навици не умират, защото Рон Джереми види ли нещо надървено, веднага го хваща. Но, извинявайте за това лирическо отклонение, ако Рон Джереми е наистина такъв еколог и си пада по наистина мръсно порно, да иде на плажа във Варна. Там замърсяването на водата с фекали може да се види от космоса, дами и господа. И ще ви кажа нещо друго, което искам да виждам от космоса и навсякъде. Полугола медицинска сестра. Такъв случай имаше в Русия, показваме ви я. Вижте, това е здравеопазване. Ако така лекуват болните от COVID в Русия, ми то нищо чудно, че заразените се увеличават.
Парти новина. Дискотеките в Берлин отварят отново, но със стриктно правило. Да не се танцува в тях. Сигурно следващата разхлабваща мярка ще бъде да отворят и публичните домове, но в тях само да се танцува. Истинска новина до някъде. Жена в Китай изпрати 1 тон лук на бившия си, за да го разплачи. Той пък изпрати 2 тона краставици, за да я утеши. Дами и господа, вълнувам се. Вълнувам се, ще имам гост на живо в студиото. Така не съм се вълнувал от сватбата си насам. Даже нямах сватба. Представате ли си за какво става въпрос? След няколко часа той, моят гост, става на 35, а през цялото останало време става супер рано. Дори по-рано от лелите, които метат улиците. Шофьорите от градския транспорт и съседа, който точно в 6 сутринта решава, че трябва да припали този Вартбург. Той е едно от най-харесваните лица на BTV. Разбира се, след мен. Той е раното пиле, което рано пее. Аплодисменти от вкъщи за Антон Хекимян! Как си, Тони? Много съм добре. Говорихме си преди малко за Мангаров и за участието му в твоя сутрешен блог днес. Как ми кажи, успя да се въздържиш от какъв ти да било коментар, когато чуеш такова нещо от този гост? Трудно ми беше да се въздържа. Аз се и засмях наистина след коментара за министър-председателя и техния разговор. Но знаеш, много често пъти в предаването имаме такива ситуации, в които трябва да си хладнокръвен и продължаваш разговора, защото все пак, ако бях продължил на тази тема, щеше да приключи по друг начин. Много по-различен разговора, начин. Но за сутрешен блок не върви. Така че продължихме по темата за COVID. Колко гости на ден имаш, знаеш ли? Всеки ден е различно, поне 5-6. Всеки ден е много различно, откакто е ситуацията с извареното положение, макар че то свърши, понамаляха гостите и ние имаме много включване като теб от различни части на света или от България, включително по Skype или по Viber. Но понякога имаш и по 8 гости или по 10 човека, когато се съдържа. Малко ти завиждам в момента, между другото. Затова, защото ти си ми първият гост от толкова много време. Но искам да припомним на зрителите, пък и на тебе. Ти спомняш ли си нашата първа среща? Честно, тогава, когато ти ми каза, че си ми гостувал, аз не можах да се сетя. После се сетих, защото знам темата, която беше. Да. Ти ми гостува в сутрешния блог с Стоян Георгиев във връзка с гласуването в чужбина на българите. Да. Но това беше толкова отдавна. Знаеш, понякога минават толкова теми всеки ден, че когато седнем с колегите след предаване, не може да се сетим какво сме имали вчера сутринта в сутрешния блок. Разбирам те напълно. И сигурно не се изсещаш, че не успя да ми кажеш името и добре, че Биляна Гавазова беше там да ти помогне. Наистина ли не успях? Ще ти докажа. Колеги, моля ви видео. Възможно ли е това? Стоян Георгиев и Николай Цитиридис, журналист в Off News. Да. Добро утро. Добро утро. Здрасти, здрасти. Бяхме като съкварталци. Така, всичко беше наред. Нямаше някакви проблеми. Виж, аз признавам се, понякога имам проблем с имената на хората. Не за друго, не ги помня, гледам да не ги объркам, затова исках да го прочета. Но тъй като не се познавахме, не знаех къде трябва да сложа ударение. Искам да ти кажа, че имаше божествена риза тогава. Божествен стали, аз имах божествени паласки по това време. Не ти личат, между другото. Бога ми! Колеги, моля да пуснете пак снимката на, и искам и на ризата, ако може, и на моите паласки, ако е възможно. Хайде да видим риза. Една на цветчета, аз се помня. Ами тя беше жестока тази риза. Да. А, не, тази е на точките. Тази е на точките. Много хубав кадър сте избрали. Благодаря ви, колеги. Толкова неща са се променили. Това е било преди много, много 6 години. 6 години, точно между другото по това време, защото изборите са май месец. Бяха май месец тогава. Да. Точно по това време се случиха тези неща. Много време мина. Аз започнах сутрешния блок през 2014 година, така че сега в началото на юни правя аз 6 години вече като водещ. Но винаги съм си бил в сутрешния блок и винаги много ми е харесвало. Наистина. Да. И си проверяваш гостите, предполагам, т.е. правиш им ресърч. Ами да, проверявам ги, разбира се. И аз съм направил за тебе ресърч. Много, знам, между другото, разбрах нещо, че имаш... Какво имаш фобия от жаби? Имам, да, имам фобия от жаби. То не е фобия, от като нали, някой просто да каже, че нещо го е страх, да. А буквално се цепенявам. Не си ми приготвил жаба. Може ли да поднося, извинявайте, колеги? Аз мисля, че трябва да преодолееш тази фобия. В това предаване Ита яде шейк от боболечки, така че... Лъжа, сега няма жаба вътре, сигурен съм. Служи, дай го тук. Благодаря ти, Стефане. Ти ли ще го отвориш или аз? Аз ли трябва? Ако, давайте. Това са кафета. Това са само 3 кафета.
Само три. Ти по колко пиеш? Те са ми сутрин, това до обяд е около толкова. Сериозно, по колко кафета пиеш на ден? И как се събуждаш? 6-7 кафета, обаче знаеш, аз не ги пия, защото трябва да се събужда. Много обичам аромата на кафе. Всъщност от много малък даже пия кафе. Не знам нашите как са ми позволявали, но пия кафе, обичам аромата. Това мисля, че си е така от арменската ми страна. Нали, арменците обичат сладко, обичат да. И кафе. Така че... 6-7 кафе. Абе, човек, това не е много здравословно. Аз наистина преди лягане си пия кафе. Просто така, защото обичам. Не се шегувам. Не се шегувам. И да ми пречи. Лягам и заспивам. И заради чиста съвест, и заради добре, това, че не ползваш толкова кафета за разбуждане. Какво е нещото, което те събужда? Защото ти си на крак от 4 сутринта. Шапката ме събужда, сутрешния душ, не знам, адреналина, който ме очаква, защото обичам работата си, без да звучи като клише, защото живия ефир е нещо, което те омагьосва и 3 часа си през цялото време не знаеш какво ти се случва, кога ще се случи нещо, което ще промени целият график, ако гост закъснее, не дойде или пък каквото и да е, ти трябва да си наистина на ръба на бръснача, за да можеш да реагираш всяка една ситуация и благодарение на колегите, с които работя, за които им, и на които им благодаря, се справяме прекрасно. А ритуали имаш ли някакви преди предаването? Ритуали? Знаеш, преди имах ритуали, аз съм суеверен и не го крия, но с времето очумяват. Какви но винаги, ако нещо си говорим в стаята и си кажем, това беше много хубаво или пък нещо друго се случи, аз казвам, кажи пу-пу. Задължително. Трябва това да се каже. Така че, пу-пу, чукане на дърво. Но поздравявам се с колегите задължително сутрин. Сега вече с чукване на ръце, защото не може с ръкостискане. И си пожелаваме успешен ефир. Така че, какво по-хубаво суеверие от това? Наистина. За това. Обещаваме сега. Няма ли да го пием или то е само за гледане? Ма мога да си го изпием. Знаеш, между другото, един път ме... Я да си чукнем ние. Знаеш какво? Ще си го изпием по време на паузата. Дами и господа, правим една кратка пауза с Антон, след което продължаваме, когато ще си разменим ролите с него. Аз ще се опитам да се събудя, пък той ще води предаване. Връщаме се веднага след кафето.